Здравейте! Днес ще ти покажа един фокус. Искам да кажа, че от сега нататък ще снимам така, защото така се вижда по-добре. И виждам, че хората, които харесват моите клипове, ще могат да видят по-добре. Защото преди като разсилах карти долу и не ставаше, реших така да снимам и така е по-добре. Много по-добре. Така. Сега ще видите за измами, ще виждате. Сега ще разбъркам. Ето, чакайте. Да разбъркам цветето. Ето, разбъркам го. Разбъркахме цветето. Кутиката махнах нарочно, за да не ни пречи. Сега, ето го. Цветето е напълно разбъркано, само да фокусира. Защо не фокусираш, камера? Това. Фокусира. Извинете, така ще дръпна малко, за да се вижда по-добре. Ето така. Така е перфектно, само малко така. Ето, вече от тук ще снимам. И се виждат карите перфектно, според мен, и всичко си е наред. Така, пак ще цепят цветето. Така, карти и сме готови. Сега, за целта ще помоля зрител да си избере една карта, да речем тази. Видяхте ли? Аз сега виждам, аз съм се обърнал. Обърнал съм се. Така, поставяме тук и правим цветето на 4, 3 по-скоро, равни купчинки. Да, сега ще взема тази вашата карта. Видяхте ли? Запомнихте? Да. И ще сложа къде да сложим. Да речем, че зрител иска тук. Сега ще разбъркам купчинките. Ето, вашата карта ще разбъркам. Чакайте само да се подреда. Видяхте ли? Разбъркахме картите. Така. И сега да съберем купчинките. Така. Сега ще моля зрителя да прави ето така. А не аз, по-точно. Няма определен брой карти, които слагам. Сега се направят стетата. И сега направим трета купчинка. После ще раздадем останалите карти на тези 3 купчинки за средната. Така. Ето така. Вие не виждате, малко да дигнем тези купчинки. Така да ги по-равним тези. Така. Стигате в латърца, трябва да ги раздадем. Ето тези 3 купчинки. Така, това е рекламната карта, нека да махнем. Така да погаснем. Така, да съберем купчинките. Някой зрител да ми каже някакъв стоп. Това ли беше вашата карта? Не, добре. Не е щица купа. Не е тази. Добре. Ами вашата карта, да, беше двойка пика. Да. Д, В, О, И, К, А, П, И, К, А. Това беше вашата карта. Да. Може би хората си мислят, че аз ползвам някакво магическо цвете. Не, това цвете си е напълно нормално, хора. Казвам ви, да. И сега ще ви науча как да направите този трик. Добре, за целта на разбирането на този трик трябва да разбъркате цветето, след като запомните най-долната карта. Аз с пътия да кажем. Правите рефалшифон, пускате картата му. И тя се остава надолу. Ето, тя се остава надолу. Или всякакви фалшиви разбъркания.
Опа, сбърках няма. Ето. И тя пак е наотдолу. И като разбъркате самото тесте и тя се остане наотдолу, или ако зрителите ви вярват, не го разбърквайте, както искате. И казвате, че зрител трябва да се избере карта. Ако избере долната, вие поглеждате втората. Тройка с пъти. Но в случая няма да изтегли долната и пак двойка. Пика, айде друга карта. Как да отземаме точно двойка? Пика, айде тази малко се смачка в ъгълчето, да видим коя. И жокер. Да. Жокерът правите 3 купчинки, като асото с пътя, ето така, то пак се надолу на пункта, на купчинката. А не ги правите ето така. Първата може, ама ти ще се усъмнат, че искате първата да е нещо нагласено. Така че си ги правете така отдолу над тестето. И след като направите карта така, казвате на зрителя, като го направите 3 купчинки, вече може да следвате фокуса, но не е чак толкова лесно, затова има и още една схема, която трябва да запомните. Той се поглежда, в нашия случай жокер, и ако я сложи на тази купчинка, където е асото, то смисъл е картата да дойде над асото. И защо ли? Защото, после ще ви обясня защо, картата трябва да дойде ето така, асото да е предния. Ето. Ето така и вече е готово. Ако сложиш на другите, направят цепите, нали тук е асото и така. Сега аз правя ето така и чакате да се появи жокера или в първата, или във втората купчинка. Ето го жокера. Не, първо чакате да се появи асото с пътия, нали това е най-долната карта и пред нея почвате втората купчинка, където е жокера. И вече знаете, след асото с пътия картата е на зрителя и така, нали? И като раздадете всички карти, ето така, така. Обаче трябва да направите третата купчинка. Защо? Жокер. Ж-О-К-Е-Р. Ако е карта, правите шестица, пишете и с пътия. Тук имаме карти Ж-О-К-Е-Р. Вече знаем. И вече ги раздавате на тези купчинки, тези карти. И събирате картите ето така. Значи, виждате, че тук е жокер. Тук е жокера на втората купчинка. И така, извинете за прекъсването. И правите, и ето където е жокера. Взимате. Тук имаме карти. Ж-О-К-Е-Р. Нали? Ние го сложихме жокера. Събирате тези две купчинки. И вече можете да... И тази купчинка, нали, където е жокера, слагате върху тази, където сте направили жокер. И вече казвате вашата карта. Тази ли? Не. Да не е щица купа? Не. Или каквато карта искате и казвате. Вашата карта не беше жокер. Ж-О-К-Е-Р. Чакайте. Ние сме сложили една отгоре, извинете. Трябваше купчинката да е под тази. Ето. Ж-О-К-Е-Р. Чакайте, тук някъде е жокера. Тая карта слагате, да речем. И както е така купчинката и купчинката на жокера. И така, където сте пишели жокер, взимате и с купчинката слагате върху жокера. И вече можете Ж-О-К-Е-Р. Опа, показвате, че това е тяхната карта. Добре, няма да има 2 в 1, защото трябва да ми изкочи работа. И да се надявам, че вече така харесвате да снимам. И това беше от мен, да ви хареса трика и чао!